Днес си бал майката. При Тото Мега, което е това, тръгва на турне! Ще бъдем на 12 юни в Варна, на 14 юни в Бургас, на 16 юни в Пловдив. Точно така. Лучше днес започваме документарите доста по-рано. Колко час по-рано се прави подготовката за до вечера? Ами, чакаме се в театъра в 2. Но всеки почва да се събира нещата, предполагам към 12.30-1. За да е на време в 2 на театъра и да почнем да редиме там. Така че, като сметнете, че подкастът почва в 7.30-8, може да си направите сметката. Между 5 и 7 часа. Да. Приблизително. Айде да вървим. Специално заради тебе носи нещо. Какво носиш? Искам да се знае. Добре. Как си, Хаджи? Много добре. Супер, радвам се. Снимка правиш, не снимка? Да, снимка е това, да, да. И зеле. Thank you. Да, окей сте. Топ. Thank you. Да, окей сте. Топ. Да. Беше до някъде смешно, признавам. Има шичар. Това не мога да хвана в камера. Размери взехте ли, Майкълс? Пачов, бейби! Чиче, днеска ще подсетим ли да светнем покрива? Да. Този покрив глупости. Балконя да светнем. Да бе, дори да има някакви лампи да се вижда, че има нещо там, някакъв силует да се загадне. Контрич. Не мога да ги светнем, да се видят, но да. Днес си бал майката. Вчера не съм спал от вълнение. Не съм вълнувам през цялото време. Днес също не съм вълнувам. Обаче вчера вечерта, като се прибрах и като легнах и осъзнах какво става. Две неща. Едното, мечтава съм си да идеме при него на гости, но не съм знаел, че си мечтава да дойде при нас на гости. И гледай какво нещо. Сега ще видим. След точно 4 часа. Аз и до толкова съм. Аз и до тук съм щастлив. Кой, Джим Фелон ли? А? Джимми Фелон. Не, Джимми Фан. А ти не знаеш кой е гост? Не, ти никой не ми кажеш кой е гост. Опа, верно ли бе? Днеска гост е Слави Трифонов. А така. Реших да не го изненадвам като дойде. Ами тоя път да му кажа, един път да знае той. Изненадан ли си те? Супер съм, верно ли той ще... А, я си гледам! Иваче, ма фака. Какво ще слагаме? Осан. Ти търсиш къде да се преди? Откъде да го пуснам, като го гледам? Ето тук. Ето тук за спа. Да. Да, ама веднага ще му почна. А ти какво издиш моята музика? Издиш моята музика и си я купил. Имаш и натурален акт за музика. Натурален акт. Имаш и натурален акт. А, е, така ще го избутай. Да викам Джора Игнатов. Аре, аре. Брат, това ще го използвам цялото изречение. И му каза, тя па си е твоя, имаш и натурална. Я викам Джора Игнатов. Добре, добре. Само заради тоя майтап на кефта. Много е добро. Здравейте, зрители в нашата зала. Разкажи един вид. Му каза, вземи ме, тази кака купи нищо из топта. Ужасен. Показал коня, като пише на Северния полюс. Здравейте, ние сме най-верните фенове на Тото. Тук сме от онзи ден. Спахме на палатка пред театро. Да викат. Кажи звяра в себе си. Стане. Исках да видя как се движат звезди. Добре. Дръж. Разбирахме си две места. Хубави си местата. Ще ти направя хикс, ще пуснем едно осветление за тебе отпред и едно после за отзад. Аз смятам, че ако кажа от тук пред завесата, да.
днес мой гост е, да. Стигна до Слави Трифонов и почне, в този момент избухват. Колко да е това? Почва музиката, това ги дига допълнително. Вратата се отваря, бавно. В момента, в който го видят, имаш трети път. Така имам три. Така си мисля. Ако така си го правил до момента, всъщност аз не знам как си открива в другите. Не си, не е по този начин. Те са е тук. Вие сте се запазили на първи ред места? Да, обаче върхахме посоката отзад напред. Да. Не се славим с особена интелигентност. Прежме, Мело. Как си? Топ ти? Всичко е 6. Ви сте супер яки напитки. Имаме ли голчета? Здравейте, газета. Дебик. Слави, ако му искаш интервю и ако изобщо са на вие да направите интервю, да вика горе в неговия офис, седеш на диванчето и си му задаваш въпросите и си тръгваш. Той не ходи никъде. Никъде. Сега обаче за нас идва на как? Идва в зала. При нас идва да гостува, няма значение дали сме в зала. Това е страшен признак на уважение. Страшен. Въпреки, че той сега по време на предаването, той поведението му е чешитско, но ако си изкарал някакво време с него в това поведение, разбираш, че той просто имитира един... Той имитира най-тъпият ти приятел. Да, но го прави така, че да усетиш, че го имитира, а че не е той това. Много е специфично. То всъщност просто трябва си наясно, че той това, което ти казва, когато се опитва да те обиди, той не те обижда. Той ти казва... Много си тъп, това е това брадо. Това не значи, че той не харесва брадата ти, че си тъп. А това означава, че най-тъпият зрител днес, тази вечер, най-коравия хейтър, това ще каже. В смисъл, без почвен хейт. Ще каже, много си тъп, това е това брадо. И той ти го казва, с идеята ти да кажеш, да, верно, има такива хора тъпанари. И той и се радва. Развиваш, и радва се, че играе тъпия хейт. Но той не иска за обществото да е тъпи хейт. Той просто го прави хората да се досещат, че всъщност има такива тъпи хора. Но самия той не е такъв. Но е много трудно за хората, които не знаят, в момента, в който го видят по телевизията и казват, защо се държи като най-тъпия човек. За да ви покажа, че има такива хора. Не, че самия той е такъв. Просто да се досетите. Кажете, да, верим на такива тъпаци. И днес има, смятам, много такива ситуации, в които аз ще опитам да покажа на публиката и след това предаване, след днес, да им стане ясно, че това е Слави. Не е образа, който играе, а Слави е добрият ти приятел, който се прави на тапанар. Като когато аз си учи, си имитираме лафове от TikTok, от скетчове, такива неща. Това не значи, че ние го мислим, просто сме го чули някъде и ние смешно и го казваме в определени ситуации. Като видим някой да взима нещо от масата и един от двамата случови ги казва, берем си малко. Това не значи, че ние си не го крадем. Просто сещаме за една ситуация, дето ние си береха тухли. Аз ги разбирам, защото така реагират и на нас с мен и Лъчо. Както когато Слави го прави. И ние го правим често, затова знам за какво става въпрос. Правим абсолютно същата тъпотия. Се държим по абсолютно същия гаден начин, за жалост. На другите хора, но за щастие на нас, защото не си се кефим и не ни дреме. Така че Слави е... До днес това познавам от него. Сега ще видим като отидем. Ще бъде още по-леко. Всички знаят. Знаеш ли кой е гостът ти? Мога ли да говоря? Да. А, супер. Ами днеска гост ни е Слави. И аз много се вълнувам. Наистина много се вълнувам. Ванч, на къде би па? Бъркам сам. Наляво е, не, чакай. Сигурно. Само забележки. От Мончо, друго... Папа, това задължително влиза. Да. Мончо, само забележки. Само навикване, ти това що така, ти това що унака.
Само това слушам от Момчо. Просто не знам. А, ето. Това е заради Момчо. Стоп. Да. Аз съм Тото, ви гледате при Тото. Не, този път не. Този път съм без грим, този път съм само зрител. А, камера ли това? Камера? Расти? Не. Здравейте, театро, как е настроението, не ви чува! Здравейте! Здравейте! Чувате ли ме? Здравейте, банда! Радвам се да ви видя. Преди да започнем, ще кажа така. Понеже вече започва от тук предаването. Абонирайте се! За моя канал ще ви го кажа да го направите, но ще мине много време. При Тото Мега, което е това, тръгва на турне! Точно така. Това означава, обаче, от тези, които братите магазина с помайтапиха, нали сеща? Национално турне, три дати. И ние така. И ние така. Три дати, но ще го направим. Ще бъдем на 12 юни в Варна, на 14 юни в Бургас, на 16 юни в Пловдив. Точно така. Дами и господа, искам да чуя сините ви аплодисменти за моя гост. Днес мой гост е... Слави Трифонов! Трябва да ти кажа, че при Тото ми прилича на прикръчма някаква. Добре, кажи ми честно, възможно ли се кръстиш при Тото? Това е като при веселото кебабче, нещо знаеш такова ли, би изглежда. Точно така. Не можеш ли да се кръстиш нещо друго, шоуто на Тото, нещо такова, звучи по... Ама трябва да е шоу, пък какво шоу? Еми, не да знам, те много хора се кръщават така, но при Тото ми е като заведение за мешана скара. Благодаря ти за това, че сме приятели. Благодаря и аз. Дами и господа, днес мой гост беше... Слави Трифонов! На час и 5 минути. Колко е? Толкова, точно толкова. Ти си ебати часовник. Ти си ебати часовник. Желанието да ти кажа, кое как да се направи, какво да се случи, ти какъв да останеш, какъв да бъдеш, това е изключително. Наистина изключително, защото има време, в което човек има нужда да предаде, както се казва. Опит ли, какво ли, нещо си. И на правилното място те знаят кога е то. Кой е, разбрали? Кой е гост? Не знам как ще приемат хората целия разговор. Е, ще има и такива, които още от утре да виснете всички сторите и постове, още от утре ще... Да, ма не знам как ще приемат разговор. Дали ще приемат шегите ни? Аз друго си мисля най-безкрупулния човек. Слави Трифонов, най-много комплименти и суперлативи. Да. Казвам, извинявай. А кажи ти! Искам да е станало хубаво, искам той да го помни. Това е да вика, ей, беше много добре. Чао, може ми, защото той до сега какво е дава? Някакви кратки интервюта. Съчайничено време. Той в началото тръгна с това, което знае. Протагонист, протагонист, той ще ти играе контр, ще те разсмеш. Да, това беше идея. Осъзна, че беше врачанската вече. Имаш още 2 часа и половина. Да. Той в един момент осъзна, че има още 2 часа и половина. И осъзна, че трябва да говори. Синдрома на 20-те минути. При него е по-дълъг. При него е по-дълъг обаче. Това дет ние сме си го измислили, това телевизионната бариера. Това се случи. Да. Стига, бе. Верно, аз ще бях спред. Това е много яко, че ли се случи. Това сме си го мечтали да си го направим. И това аз много съм горд за всички пичове. За това. И съм много щастлив, че ни се случи.
Почнали сме от мазето с вас тримата. Това си говорихме. Бяхме в мазето, тия ги наредиха камерите, после се появи то, дойде нареди лампи, направи нещата и гледайте сега, това дет си говорихме. Един ден да дойдат Тицо Хазарта, Бербатов и Слави. Това са ми били. За мен нещата са на закриване, но успяхме да си бутнем тия три стълба. И сега не знам какво следва. Много ви благодаря, че бехте с мен по този път. Затова ми беше много важно да дойдете днес и се бех ядосал, че не знае, но защо бех решил, че няма да дойдете днес. И ми беше мега тъжно. Бях такъв, баш тия ли няма да ги имаме. Много ви благодаря, пичове, че... Дай, ел тук, дай ръка. Ел тук, дай ръка. Много ви благодаря, че сте заедно. Чичак, Петка, айде банда. Давайте да заиграем.